Здравейте отново. Молбата ми е тези, които не са презентатори, да се заглушат микрофоните, за да не става неприятно за слушателите. В следващите няколко минути ще ви представя отчет за дейността в ресор публични дейности през изминалата 2021 година. Така, бих желала да започнем с този въвеждащ слайд, а именно кои сме ние в този ресор. В края на 2021 година бюрото бе преструктурирано чрез обединяването на досегашните ресори в 4 по-големи. И към днешна дата той включва бившите 5 ресора, а именно организация на събития, издателска и публикационна дейност, комуникация и връзки с обществеността, научно-популярна дейност и уебсайт. Като отговорниците за тези 5 ресора, сега един сме 4. Лидия, Христина, Десислава и Антонина. Продължаваме натам с именно какво постигнахме през изминалата година. На първо място това е организацията на събития. И като най-знаково събитие, организирано от БГД, бяха проведените и Ширкови дни, които продължиха от април, през целия април месец, започвайки в края на месец март с една онлайн среща с господин Симеон Идакиев. След това продължихме с поднасяне на цветя пред бюста на академик Иширков в Геолого-географския факултет. На 9 април проведохме Геонайт в България, като събитието бе проведено онлайн с изключително интересна програма, която включваше също и конкурс с фотографски снимки на географска тематика. И в края на месец април проведохме вебинар "Послушай денят на Земята". Следното събитие, свързано с Ширковите дни, беше Българският географски онлайн фестивал. Така, не знам кой ми надраска монитора, но не е яко. Така. Издателска и публикационна дейност на второ място. Тази дейност бе определена като приоритетна за цялото дружество не само в текущата година, но в цялата географско десетилетие, както сме го определили от 2020 до 2030 година. И всички дейности по публикационната издателска дейност всъщност включват съставяне, редактиране, дизайн, управление и публикуване на двете, така би ги определила, най-важни продукта на дружеството, а именно научното списание "Известия на БГД" и информационният бюлетин на БГД. През отчетния период от декември 20 до декември 2021 година, какво сме публикували? Общо 3 броя на списанието, един на български език, това е том 43, и 2 с международното име, 44 и 45 брой, един брой на бюлетина и можем да се похвалим също така с един сборник с доклади на студенти от научна сесия времето на проведената национална международна научна конференция Геодекада в края на 2020 година. Защо е приоритет на издателската и публикационна дейност и в частност развитието на известията на БГД? Тези картинки, които съм сложила отдолу, имат за цел да ви подскажат във връзка с Националната стратегия за развитие на научните изследвания на България до 2030. Добре знаете, че научните публикации, които така ни служат за нашето кариерно развитие, трябва да бъдат в световните бази данни Scopus и Web of Science. Това от една страна, и от друга целите, които БГД си е поставило за тази географска декада, а именно
да утвърдим Известия на БГД като първото географско списание, което ще влезе в международните, световно утвърдените и най-престижни бази данни. Тоест, това е приоритет номер 1 за БГД като цяло. И тук ще отворя една скоба конкретно за Известия на БГД. Така, в края на 2020 година започна усилената трансформация на известията от Известия на Българското географско дружество в Journal of the Bulgarian Geographical Society. На първо място с колегите от редакционната колегия направихме един преглед на развитието, цялостното развитие на списанието от неговото съставяне до 2018 година, когато всъщност е новият период от развитието. Направихме обща характеристика по периоди, брой книжки, брой публикации. Всичко това е публикувано в последната статия на български език от 2020 година и тя е достъпна в сайта на БГД. Това е том 43 на известията, който желая може да се изтегли и да прочете в детайли какво сме направили. Една скоба ще отворя. Колеги, които сте в залата, моля да одобрявате чакащите в стаята, тъй като аз презентирам и не мога да го правя. Благодаря ви. Продължаваме натам. Какво ново направихме, за да поемем по пътя по преструктурирането на списанието? На първо място, списанието, неговото ръководство бе трансформирано. Начело стои вече нов главен редактор, това е колегата Джон Пикълс от Съединените американски щати. Двама заместник редактори имаме, Стоян Нетков и Климент Найденов. И моя милост, съм управляващ редактор. На второ място, промяната, която настъпи е, че всъщност редакционната колегия бе разделена на две части. Първата е редакционен борд или едитория борд. Втората голяма група на състава, това са тематичните редактори или така наречените subject editors. Към днешна дата те са 17 души на брой, от които 6 са чужденци, представители на Щатите, Великобритания, Испания, Германия, Турция и Румъния. Надяваме се, че съвсем скоро ще се присъединят и други наши международни колеги. Продължаваме натам. Още направени бяха редица подобрения в цялостния дизайн на списанието. Вероятно, тези от вас, които активно са публикували през годините или са чели списанието, знаят, че то имаше един дълъг период на прекъсване от 90-те години до 2018 година. Като от 2018 до миналата година списанието нямаше лого, ако изключим графичният елемент на началната страница, стилизирания глобус. В случая с колегите използвахме момента да възвърнем употребата на логото на списанието, като за такова избрахме това, което е използвано най-дълъг период от време, от 60-те до 90-те години, от том 15 и т.е. направихме съвременен прочит на логото. На второ място актуализирахме корицата и тя е в съответствие с новите цветове. Отпаднаха заглавията на български, вече са само на английски. Това наложи актуализация и на ISSN номерата. Актуализиран бе и дизайнът на самите статии, на техните начални страници и начина, по който изглежда вътрешността им. Новите елементи, които въведохме, са, че статиите имат вече уникален DOI номер, имат информация за обработката на самия ръкопис, кога е постъпила, кога е приета и кога е публикувана. И всички тези всъщност нововъведения, както отбелязах в началото, са описани в редакционната ни статия в том 43.
Може да прочетете в детайли, за да не ви отегчавам сега излишно. На следващо място създадена бе стройна организация на публикационния процес, като за основа бе използван световният опит на водещите издателства. Тук можем да цитираме издателства като Elsevier, MTPI и много други, които имат такъв ясно определен модел на работа и се знае кой какво кога върши и за какъв срок от време. Схемата също е достъпна в редакционната ни статия. За повишаване качеството на научните публикации с заместник главния редактор проведохме една лекция с студенти в края на 2020 година и 2 специализирани курса с докторанти и млади учени. Като целта на тези курсове и лекции бе да запознаем нашите по-млади колеги с на първо място публикационната дейност, генерално защо се публикува, какви видове публикации има, структурата на една публикация, в случая оригинално изследване. И втора част, практическа, която е свързана конкретно с разработването на собствен ръкопис. Виждате ги колегите на снимката, това е групата от първият ни курс. Всички те вече публикуваха своите статии, следвайки световно утвърдените правила и по този начин считаме, че сме повишили качеството. Надявам се и в бъдеще продължаваме в същия дух. И така, още един елемент от подобряванията, това беше новият уебсайт на списанието, който се разработи. За целта се обърнахме към издателство Pensoft, които са професионалисти в областта на академичното публикуване. Те са българи, компанията им съществува от 1992 година и вече са световно разпознаваеми и хостват, така да се каже, на собствената си платформа над 50 академични списания. Платформата се казва ARFA и е първата по рода си. Целият жизнен цикъл на ръкописите до тяхното публикуване преминава онлайн и се отчитат всички срокове и така, всеки си знае задълженията и изключително улеснение от гледна точка на редакторите. И така, новият уебсайт на списанието изглежда по този начин. Може да го достъпите чрез платформата ARFA или ако просто напишете jbgs.arfahub.com. За съжаление не съм сложила линкът, но има препратки в сайта на BGD. И така, наличието на такъв как да кажа, от най-ново поколение вебсайт, платформа за менажиране на научна дейност и на ръкописи, ни позволи всъщност да изваждаме много любопитни статистики за това какво сме през даден период от време. В случая ще ви представя обобщена информация за досега публикуваните 2 броя в новият ни уебсайт, а именно брой 44 и брой 45. На ваше дясно виждате типовете публикации. Те са именно 2 редакционни, 16 оригинални изследвания, 1 рецензия и 1 кратко научно съобщение. Продължаваме нататък. Тук виждаме периодът, средните периоди за обработка на публикациите в списанието в дни. Не знам дали виждате добре на вашите екрани, но в цвят са дадени т.е. не индикативни, а средни срокове на база това, което вече сме свършили от януари 2021 до днес включително. Назначаване на редактор, покана до рецензент, първи рецензент, втори рецензент, решение на рецензента, първо редакционно решение, окончателно приемане на ръкопис. Виждате в момента, това е с бледо-синьо,
Индикативният срок в момента на база на нашите статистики е 58 дни. Колеги, това са почти 2 месеца и ние считаме, че това е едно много добро време на база на световните тенденции, а те са именно сроковете да се скъсяват. Разбира се, да не са безумно кратки. Все пак продукцията трябва да е качествена. И в крайна сметка най-важната стойност, това е публикацията. Най-вдясно виждате 84 дни и половина отнема произвеждането на една публикация в списанието Известия на БГД. Това смятам, че е важно за вас като бъдещи автори, да знаете, когато следвате вашите срокове на проектите си и всичките си служебни задължения. Любопитни статистики относно посещенията, респективно четенията на статиите в списанието. Тук виждате информация за HTML, посещенията, уникални, общ брой, отваряне на PDF-ите, XML, също уникални и тотален брой, като тоталният брой, за съжаление, те са разделени по години, за 21 и за 22, но сумирано може да видите, че посещенията са около 8000, ако гледаме общият брой, и уникалните са около 3000 за целият период. Международното участие на авторите в списанието, за съжаление, към момента дава превес за българите. 38 колеги са публикували в новата версия на списанието през изминалата година, 2 от Съединените щати, 1 от Сърбия, 1 от Словакия и 1 от Испания. Разбира се, за да постигнем нашите високи цели в бъдеще, тези бройки трябва да се увеличат значително. И така, с този слайд искам да резюмирам резултатите конкретно за списанието. В най-общ вид, за по-малко от 5 месеца, когато всъщност излезна първата публикация, средата на края на месец май, списанието вече се индексира в 19 международни бази данни. Виждате ги изписани. Публикувани са общо 20 броя научни статии, 2 от които са редакционни, 1 съобщение, 1 рецензия, 16 оригинални статии, 2 броя са издадени на английски и в резюме можем да кажем, че в началото на своята 89 годишнина Известия на БГД всъщност е едно иновативно географско научно списание, целящо се към включване в най-престижните световни бази данни. И тук искам да отправя апел към вас, че добре работещият редакционен колектив не гарантира включване в Scopus и Web of Science. За да се случи това, ние трябва да имаме качествени научни публикации и в тази връзка разчитаме на вашата подкрепа, респективно да събмитвате вашите ръкописи за разглеждане в списанието. На ваше ляво виждате страницата на списанието в системата Podlons, която е разработка на Web of Science и която има за цел да следи качеството на рецензиите и въобще да отчита рецензионната дейност и редакционната дейност. И ако вие в бъдеще бъдете рецензенти и имате профил в Podlons, това ще ви бъде отчетено, може да си го ползвате в статистиките и в отчетите или атестацията или там каквото друго ви трябва. Продължаваме нататък, тъй като времето напредва. На следващо място в публикационната издателска дейност следва да отбележим отпечатаният сборник с доклади от студентската сесия към Международната конференция Геодекада, което всъщност бе първото подобно издание в България. Говорим за такова с изцяло географска тематика и с изцяло автори, студенти. Ето, сега ще видите и корицата. Този сборник, според нас, е една успешна крачка в изпълнението на поставените цели от БГД за цялостно развитие на географията през географското десетилетие, в което вече влезнахме.
Обемът, формата, ISBN-а и цялата библиографска информация я виждате. За сборника той е наличен в сайта на Българското географско дружество. Нещо, което искам да отбележа, всъщност това бе първията дейност, публикационна, ако мога да кажа експериментална, в която решихме, че е време да включим и студент, който да се пообучи как се публикува, как се странира и така нататък. И това бе колегата Елисавета Стоев, която до миналата година бе председател на факултетния съвет на Геолого-географския факултет. Продължаваме нататък. Както отбелязах в началото, двете най-важни публикационни дейности са известията на БГД, което е научно списание. И на второ място това е информационният бюлетин на БГД, който цели да отбелязва всички по-важни новини и събития, създадени от участието на БГД или такива, за които наши колеги просто са ни информирали своевременно, тъй като вероятно ще се съгласите, няма как една малка група от хора да знае за всичко какво се случва, тъй като каналите ни за информация са различни. Обемът на бюлетина за изминалата година 21 бе 20 страници, общо 40 публикации са включени и имаме увеличаване на авторите, 9 души са написали публикации за бюлетина. За пръв път, нещо, което държа да отбележа, за пръв път в съставянето на бюлетина се включиха студенти, като това бе част от задачата им по време на техния стаж. Така нареченият копирайтер, функцията изпълняваше Елица Стоянова и един помощник технически редактор, който имаше за цел да странира и оформи бюлетина. Това бе Гергана Петкова и двете са студентки в трети курс, специалност география в Софийският университет. И тук бих искала да им благодаря за професионалната работа, която свършиха. И последното, което ще добавя за тях е, те в момента са действащи стажантки към БГД в програмата на МОН за студентските практики, но за тях ще ви кажат колежките по-късно. На трето място комуникация и връзки с обществеността и научно-популярна дейност. В най-общ вид всички знаете, а вероятно ако не знаете, казвам ви, списанието на БГД има свои отделни страници във Facebook и в Twitter. Ако не сте ги последвали, сега използвам случая да ги рекламирам. Journal_BGS ще ни откриете в Twitter и може да ни последвате. И две страници има самото дружество, отново във Facebook и в Twitter. Тук е момента да отворя една скоба по отношение на акаунтите в Twitter. Може би виждате 50 последвани, 11 последвани, скриншотовете са малко стари. Колеги, изключително полезен е, не знам колко от вас имат профили в Twitter, но що се касае до международна дейност, работа с колеги по проекти или каквото щете, просто за информация, Twitter е изключително полезен и там имате по-голяма възможност да отсявате това, което ви интересува от това, което не ви интересува. И така смятам, че е полезно. Накратко един бърз анализ на аудиторията на Facebook страницата на БГД, водещите държави, от които ни посещават нашите последователи, да го кажа. Около 93% те са българи, т.е. пребивават в страната България. След това имаме Великобритания, Германия, Испания, Македония, Италия. Виждате ги всичките държави с съответните проценти. Водещи градове, първите 10 ли са, не мога да ги преброя. Всички градове, които тук Фейсбук е обхванал с алгоритмите си, са български. За съжаление, София, Варна, Пловдив, Велико Търново, Русе, Бургас, Перник, Благоевград. Може би
Трябва и Шумен да се появи съвсем скоро, като по-активен за посещения. По отношение на потребителите ни, последователите ни, тяхната характеристика по пол и по възраст, добре се вижда на тази графика, че основната маса от последователи са жени. Не знам какво прави това в проценти, вероятно е около 60, над половината са жени, общия брой. Да, 62% жени, мъже 37%, като в по-голямата си част те са във възраст между 35-44 или да кажем резюмирано от 25 до 54 годишна възраст. Харесванията на страницата на БГД през изминалата година общо 59 632 двама достигнати души, 12 000 харесвания. Отбелязали сме съответните пикове в потреблението на страницата. Те са свързани, разбира се, с основните събития, които споменах в началото, а именно и Ширковите дни, с конкурсите за снимка, а така също и една картичка за по случай 3 март, която публикувахме. Средният брой на публикациите седмично е около 1,5. Тоталният брой 95 за годината. Първите топ 5 публикации за 2021 година, виждате ги на ваше дясно. Това са все картички за денят на, в най-общ смисъл. Публикацията достигнала най-голям брой потребители, съответно 15 000. Това е албумът с географските снимки в рамките на GeoNight. И след това двете публикации за 3 март и за Световния ден на водата. Между впрочем, всички тези картички, които виждате през годината да публикуваме, са изработени от мен и колегите ми в изпълнителното бюро, така че в случая имаме и творческа работа, която е доста приятна, но за съжаление нямаме достатъчно време и разчитаме на подкрепа в тази дейност. На последно място и отиваме към приключване, бих искала да обобщиме и дейностите по уебсайта. В течение на годината се извършват редица подобрения и оптимизации на уебсайта, като няколко ще отбележим тук. На първо място, на първа страница в уебсайта, вероятно виждате долу в дясно, бе добавен календар с събитията, като той също се попълва чрез наши доброволци или от нас самите, ако имаме информация. Така че тук е момента да ви съобщя, ако имате желание да включим някое събитие в географския календар и да го разпространяваме, моля да ни индикирате. Също така бяха добавени бутони, които препращат към страниците на дружеството в Twitter и в Facebook, на началната страница в горния ляв ъгъл. Добавена бе лента за търсене горе по средата и може би най-важната работа, която успяхме да свършим и най-проблемката, това е, че бяха качени абсолютно всички статии, PDF-ите на статиите на Известия на БГД за целия период, откакто съществува списанието, колеги. Това са общо 43 тома от 1933 година до 2020 година. И напомням, това бе приоритетната дейност и продължава да бъде приоритетна дейност. Създание на БГД само всичко. Може ли да се мютнете микрофона? Благодаря ви. Така, тази работа по електронизирането на всичките броеве на Известия на БГД бе изключително трудоемка и изискваше мащабно планиране от наша страна. И съответно ние разчитахме на помощта на нашите стажанти и доброволци. Ето, казвам ви, ако ви трябва някоя статия от Известия на БГД, всички те са достъпни онлайн, сканирани с добро качество като PDF и моля, когато ги цитирате, да слагате линка, така повече хора ще знаят къде да търсят пълнотекстовите данни. Благодаря.
С последният ми слайд искам да кажа още няколко неща. Всички тези дейности, които представих до момента като дейности на БГД, нямаше да бъдат възможни без усилената и добре планирана работа на следните колеги. Това са професор Стоян Нетков и асистент Христина Проданова. Това са докторантите Лидия Семерджиева, Ваня Стойчева и Десислава Христова. Студентите стажанти Гергана Петкова, Елица Стоянова, Пламена Василева, Павел Георгиев, Кристиян Василев, Теодора Колева, които подпомагаха всички наши дейности през годината. Надявам се, ще продължат и да ги подкрепят. И разбира се, на вас всички, които пишете, изпращате, четете, питате, отговаряте и препоръчвате каквото и да е, за да имаме едно по-добро бъдеще и настояще, всъщност на най-старата съсловна организация на географите в България, с което така аз приключвам и ви благодаря и се надявам, че и през настоящата 2022 вече година ще можем да се похвалим с такава мащабна дейност, свързана с публичните дейности на БГД. Благодаря ви за вниманието.